Здравейте отново с петъчния анализ на биткоин. Днес, петък 13 октомври, ще коментираме как се развива ситуацията. Вчера видяхме и данните за инфлацията, пробив на страничното движение на по-малките периоди, така че сега да видим коя е по-вероятната посока. Специално относно големите периоди и това, което коментираме от доста време, че тук имаме по-високи дъна, по-високи върхове. Имаше една съпротива, която се отблъснахме от нея. След това още една съпротива, от която се отблъскваме. И тук долу имаме една подкрепа, до която още не знаем дали ще успеем да достигнем. Така че минаваме към по-малки периоди. На едночасова, миналата седмица, в петък, това, което коментирахме, беше при нивата, които са тук около тази подкрепа. И идеята, че след отблъскването от съпротивата последва корекция към 61,8 спад надолу към подкрепата. Трябваше да видим пробив на тази подкрепа, за да кажем, че нисходящото движение ще продължи. Цената се покачи, направи още едно обиране на стопове, който пък е понякога вариант за по-агресивни продажби с подобен тип обиране само с опашка, след което отново натисна надолу и достигна до подкрепата. В крайна сметка успя и да пробие тази подкрепа, така че по-малките периоди за момента дават вариант това нисходящо движение да продължи. За момента не е особено категорично, т.е. начинът, по който стартира и тази опашка на по-големите периоди предполага, че има как да продължава по-категорично това движение, докато за сега по-скоро се задържа на страни, успя да пробие едно сравнително слаб пробив, така че за да сме категорични за това, че ще достигнем до по-сериозната подкрепа, по-далечните нива, надолу трябва да видим със сигурност доста по-ясно движение. В момента се движим доста бавно и много бързо може това нисходящо движение да се изчерпи. Затова нещо, което съм си поставил е Фибоначи на корекция на покачването и това ни бяха нивата 38,2 тук при първото задържане. Сега това, което наблюдавам са нивата около 61,8 и това предишно дъно, което означава нивата малко над 26 000, че са ни важни и дали те ще окажат по-голяма подкрепа. Тоест дали при продължаване на нисходящото движение тук ще видим импулсен пробив тест, за да кажем добре, има сила движението, продължаваме надолу и правим други допълнителни продажби. Или тук виждаме отблъскване, което ни сигнализира за това да се затворят всички продажби и започваме да разглеждаме вариант на покупки от тези нива. Определено на по-големите периоди като цяло тук движението се затваря в едни нива, в които не е толкова ясно да можем да сме по-категорични в малко по-дългосрочен период какво ще бъде движението, затова трябва да разглеждаме различните варианти, когато достигнем до следващото ниво, как би реагирала цената. Ако реагира по този начин, какво ще направим? Ако реагира по другия начин, какво ще направим? Така че в момента с пробива на тези дъна имаме потвърждаване на това отблъскване и на спада. Този спад обаче към сравнително близки нива за момента е потвърден към 61,8 и там отново бихме следили как реагира цената, дали има основания да продължим с продажбите или да ги затваряме и да започваме да разглеждаме покупки. Сравнително по-малки периоди са възможни за търговия в момента. По-големите периоди не предоставят добри възможности, тъй като за по-голям период аз считам да гледаме дневна графика. На дневна силност на текущи нива не бих влизал в сделки, тъй като покупките няма да имат добри основания за продажби, за стопове, а продажбите също на тези нива нямат достатъчни основания, добри съотношения да сме категорични, че ще следва това движение. Така че входовете са по по-малките периоди, съответно по-чести входове, по-често следене на графиката и възможности по-често за обръщания. Не ми е приоритетен инструмент в момента за търговия, когато се развиваме по този начин с подобен тип движения. Предпочитам малко по-трендови, по-ясно изразени движения, затова разглеждам някои от класовете на иената като по-ясно изразени движения в момента, които смятам, че има. Но и тук
а ако се търсят по-активно позиции, могат да бъдат намерени. В момента на текущите нива не смятам, че има добра възможност за продажби, но това ми е малко по-вероятното движение. Най-близки възможности за сделки може да има при реакция от 61,8 от тези нива тук с възможност за покупки. Тези покупки имат два варианта на Take Profit, т.е. ако тук видим отблъскване, ще целим със сигурност тест на тези нива, които преди това оказаха влияние на съпротива, и ако движението е по-категорично, търсим пробив и насочване към нивата около и над 30 000. Ако обаче тук видим падане на това ниво пробив, то тогава следим за пробив вече и на 24 000 и ново дъно, което се предполага вече достигането до дневната подкрепа. Така че отново сме затворени в така сравнително малко движение от малките периоди, което да ни определи следващата посока. Тук се изчисти, сега не е важно и тук да се изчисти, за да можем да кажем с по-голяма вероятност какво може да бъде следващото движение и да можем да влезем в сделка. Ако имате допълнителни въпроси или мнения относно това какво ще бъде следващото движение, възможностите, които виждате, оставете ги отдолу в коментар. При необходимост може да се свържете и директно с мен в Telegram. Отдолу в описанието са и контактите, с които може да го направите. Хубав ден от мен и успешна търговия!